топката в предни позиции. Патрик Габриел Галчев покри освободената зона. Отново подобна балонна топка. Галчев ще бъде притиснат от Патрик Колан. Губи топката и тук Ивайло Ненков отсъжда нарушение. А това почти сигурно би значило и червен картон за Галчев. Колан да бъде в близост до него, да загуби един оборството и да извърши нарушение. Левски остава с човек по-малко, 5 минути преди края на първата част. Отново цялата ситуация. Опит да овладе на гърди. Изцяло подцени възможността Патрик Колан да бъде в близост до него Патрик Габриел Галчев и последствие действието му. Прави така, че от тук на сетне Левски